Здравей, YouTube! Днеска започваме първият епизод от Minecraft оцеляване. Съжалявам, че не успях по-бързо да го рекордна, но трябваше малко проблеми трябваше да оправя. Но както и да е, сега ще правим първо постижение, да се направим бараката. Скот материално толкова. Дано ви харесват клиповете ми и коментирайте. Какво ви харесало, какво не ви харесало. Такива. И така, сега да вземем малко каменни работи да се направим. Добре. Първо постижение направено. Второ постижение, сега правим чисто. Супер. И та. Сега. Да отидем да покопаме още малко дърво. И да, сега. Трябва да направим, да вземем много дърво, да си направим къщата и да отидем към някоя мина. Или да намерим храна. Зато дете ще видим. Така. Кокошка. Дай. Умри. Еми, свърши деня. Епс. И сигурно, не знам, дано да ми стигне времето да направя първа част. И ще правим втора, трета и така. Продължаваме оцеляването. Добре, да отидем семената да оберем, че ще ни трябват. По-нататък ще направя survival на Modded Minecraft с модове. Ма не за помощ, ами за такива, за ненужни работи. И ми каза, и в коментарите, ако искате, казайте, къде съм много книги. И да светим малко тук. И започваме. Подявам. Баси.
Поне тук е едно от най-добрите места за правене на къща и въобще да оцеляване, защото имаш 3 вида гори наоколо. Да слабиш. От тъмен дъб, брезова, обикновена и пак брезова там. Но той са най-сетне. И да направим точове. И това е принципно. В следващия епизод ще направим обикновена фермичка за хляб. И можем да направим други неща. Ще видим. Но в следващия епизод. И радвам се, че бяхте с нас. Харесвайте, абонирайте се и до другия път. Чао!